Здравейте, ще ме гледате, аз съм Родолф. И днес ще ви правя един епизод на Minecraft Skywars. Тъй започвам. Гравите преди 10 минути играх на Тосма. Видяхте, 3 има. Да, ай сега поиграх 2 игри. И реших да направя един епизод. Да, почвам, надявам се да няма тези 3 игри. Правя. Тъй. Надявам се клипчета да ви харесат, значи се ги правя по-интересни. Ще качвам всеки ден. Ако не се лъжа през ден, може. Зависи, дали съм свободен или не. И значи, ще им стави така. Абе, виж го бе. Дреждам често. Влизам в другите два. Ох, леле. Те ще направя. Мали, как дропва FPS-то и FPS-а. Ти пък не трябваше да го правя. Сега няколко ме изгледа нагоре. И го ям намаза. Ох. Още трябва. Те са. Айде. Смре. Те двамата мрът. То смре. Айде. Какво каза? Не! Кой ме удари? Не! Айде, ще му уби. Не! Лясата панар! Не! Майка му! Победих! What? Бас якото! Хора, виждате! Сега да умра. Бас якото. Бих една игра, първата игра с успех завърши. Модул, супер як мап. 2 честа има. Малко повлявам. Надявам се, че чувам добре. Добре се надявам се, чувам. Тъй първа игра бих, остават още 2 игри. Да. Както жете с PvP Texture пак съм. Texture, падай. Стига. Тук сайта не се пада. Те не са лоши, бе. Ай към другия чест. Моха, леле. Ох, леле. Ох, леле. Удява. Той какво търси тук? Не. Го силния меч, yes. Не! Yes! Yes, бе. Айде, отивам. Чакай, не! Отих пъгла. Гледате сега. Айде, умираш. Ес, оживях! Ес!
Yes, бе! I am the best! Yes, I... Не! Не! О, хора! Хубаво! Чай са, къпша. Трета игра, ура! Трета. Не трета. Първата игра... Кейв! Любимия ми мап. Първата игра победих, втората падна. Третата победа. Ако има от началото на играта, ако умра, да знаете, ще има още една бонус игра. Както винаги така правя. Ако умра в началото, бонус игра. Ако умра в последните двама или трима, свърши епизода. Да. Опа, извинете. Ох, че ми се спи. Колкото и 7 часа. Лелелеле, лелелеле, лелелеле. Ох, хората. Тя е, да дам ли тайна. Ще дам това тайна с моята. Почва. Чакай да се Yes, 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 yes. Не трябваше, не трябваше. Добър ден, добър ден. Добър ден. Охо. То всичкото хубаво, ама не наредно. Какво да кажа сега? Аз да не съм вчерашен бук. Оле, вижте. Аз да не съм вчерашен бук. Айде, мреш. Съжалявам, брат. Не може. Съжалявам, ама ще правя мреш. Айде. Вие да гледаме, мерси. Мерси, здрав. Защо ти имаш? Браво, Жар. Жара. Моля се, не кажеш. Айде. Мре. Браточки, мен никой не мога би на ПВП, бе. За кой път да ви оказвам ти? Не. Сгреших. Не, бе, всеки мога да би на ПВП. Не, ти не можеш. Yes! Победих! Окей, дами и господа, това беше от мен. Надявам се клипа да ви хареса. Ако е така, дайте палец нагоре. Абонирайте се и до скоро, момчета!